Зато ка 70 хурай това каха. Да, с тайм сквер де оли, танари кому. И рейк сега. Да, дека са. Да, не, не. Крастико. За оспатър динейнко, за. Двенно, она ке го е понесла. Турбо, су не дяди има. Вас паде рай тука, рай сайта раша хали. Да, 39 скитте.